plisicoile tâmbe. I let's go. Изпуснах да взема важни неща, може би. Но искам да се запътя към мидъла, така че... Не, фак! Никой не си признал. Аре бе, падай. Надолу, лю! Пак тишините ми се паднаха, честно. Бате, не ме бутайте, моля ви се. Не ме бутайте. Имайте милост. Don't push me. Айде! Йоло! Наминала съм! О! Protection! Protection! О! Yeah! О! Не! Yes! Yes! Убавки! Спечелихме! Почти спечелихме! Oh yeah! Iron match! Охо! Ей, сега ви изнасилих. Ей, сега ви изнасилих. Гледайте сега какво се казва изнасилване. О, да. Дайте го, бе, няма да ме путат, бе. Съм господ. Аре, бе, това чудо край няма ли? Еверест! Аре, тука има енчантик тейбъл ли, бе? Бе, аз си мислих, че има чест. Аре, да фака ми... Ооо, диаманти! Диаманти! Имам ли дърво? Diamond sword! Трябва ми крафтинг тебо. И сега! Време да направиме! Лаза! Така. И сега е време да слизаме и да печелиме. Има 4 човека, които са останали. И сега не трябва само да се хлъзгам. Не трябва съм като сапун, защото ако съм като сапун, ще се хлъзна тук и ще се пребия по стълбите. Хора, чайте, сега не мога да чета точно, защото виждате колко е напрегнато. Трябва да спечеля това Skywars, защото трябва да го спечеля. Виждате, половината са някакви смешници. Които... Падни, бе! Та фака ми! И я... Това, сворда ми. Тук има... Край. Абе, то само един чест има тука, бе. Какъв е то грозен мап, бе? На мидъл има само един чест. What? Хора, аз имам една брутална идея. Нека тия се изнасилват. Мене това... чекайте. Това не ме интересува. Знаете ли, че аз съм енчантър? И знаете ли, че сега... Ще мога да се енчата нещата? Молете се за шарпнес меч. Шарпнес. Шарпнес. Yes, бе, шарпнес меч. Каската ми е протекшън, нека и обувките бъдат протекшън, нека. О, протекшън обувки, хелло. Нека и бъде на панталона ми без протекшън, нека. О, протекшън, найс. И бронята, нищо тя ледър, нека бъде протекшън. Unbreaking. Chest refilled. Абе, тук чувам честове. Тук чувам честове някъде. Защо обаче не ги виждам? Наводнение! Не! Какво направих? Не! Да се факам! О май гад! Да, се разруших арената! Ели па арена. Ох, мале, как ще се хвърля? Ох, на грешната страна съм. Не също... Коя е правилната страна, бе?
Ох, what the fuck, какво направих аз? Унищожих всичко живо. Пак ти тъпотията направих. Hello! Hello! Изнасилване! Отстрани! И ти ще умреш сега! Yes, бе! Спечелихли! Не, плезне в ту! Има още един човек! А! Хора! Трима убих! Йони! Пише на джигитайски. Енчатах е... Брат! Аз съм енчатал Айрасворда! What the fuck, бе? О, бе, гъбе! Брат, брат, че ви каза! Аз съм идиот! Защо го енчатнах наистина него? О, мъг! О, мъг! Ей, това е да си тъп! Спри водата, чакай, бе! Водата ще ви служи за катерене. Тън-дън, тър-дън, дън, тър-дън, дън, тър-дън, тън-дън, тър-дън, дън, карибски пияти малко. Снапчат, Йони бота не работи. Казах ти, че компа ме е преинсталиран. А, още се рефилнаха. Да, но къде? Бота в момента е в почивка на Хавайте. А, от другата страна. Ха, я. А, фак, тука, как нам мине? А. Дигитайски език пауър. Дъп. Ето го честа. О, май гад. О, май гад. Еба ти тъпите неща ми даде. Еба ти тъпите неща ми даде, честно. Единствено... Даже... Тя са Fire Protection. Ама са диаманта и това е единственото по-хубаво. Врат, къде си врат? Трябва хората да те убият. Така няма да станат нещата. Мале, молете се да не ме убие с блокчето сега. Молете се да не ме стрелне! Не мога, не мога да го достигна. Не! Яс бе! Е, сега брат умря. Йоло! Йес! Спечелих! Айде, алелуя!